Аз съм Поли Василева и научих за курса Omni Атлет от реклама във Facebook. Беше ми интересно да присъствам на курса. Нямах никакви очаквания. Дойдох така като празен лист и след края на курса мога с чисто сърце и да го препоръчам на всички, които искат да се занимават като кондиционни треньори, работят с спортисти на високо ниво или искат да работят с спортисти на високо ниво. За мен беше изключително ползотворен във всичките три модула, които аз лично минах. Адски много информация, адски много работа след това, което за мен е най-доброто в един курс.